скъпи приятели, аз съм пикпук. Това клипче го направих както трябва, че да ми стане на YouTube канала ми. Исках да ви кажа да се абонирате за мен, защото съм от България, не от Виетнам. Исках да кажа по-точно това, че съм от България, защото правя си заглавията на игрите, все на английски ги пиша. Да знаят българите, че... Сещате се, какво искам да кажа сега. Надявам се да се абонирате, за да продължавам да правя така геймплейчета на някакви различни игри, каквито искате. Най-новите вече. И... Това беше, което исках да кажа. Да, така, аз бях Пикпук и се надявам да сте ме разбрали.